кола с ремарке. Парамус направо, ето тук не е Ираклица. Его е горе. Ираклица. Сме в ляво. Ето, не е Ираклица, не е тук. И влизам в Ираклица. Виж какъв има светофара сега. Е това. Много е много. Това е морето. Да, това е морето. Сега сме вече в Ираклица на морето. И когато почнахме да идваме, тук нямаше кьорчеса. Фенце с сладкарничка, с хлебарница, което работи даже между другото супер. Той палил е За сделка или не, там долу му е този. Същите ли се Румен? Къде е морето? Сега тук сме така на ясно. Тук е къмпинг Парадизо. Тук е игрището. Тук правят детски такова лятото. И ето го морето. Виж къде е морето. И на Бад Бойко острова. Ти прилича Е, това са им гробищата. Това с бурчетата. Е, това с бурчетата. Ясно направо. И да видим аз гръцки И гробища. сега да видим. Тук е Масуци. Тук тази къща ще видим. И се спускаме тук.